ще бъде посрещнат тържествено в 9 часа. Той ще се черкува заедно с Русенския митрополит Неофит, след което в 11:30 ще се извърши тържествения молебен, който е посветен на празника Иденя на София. Негово святейшество ще присъства и ще поздрави всички присъстващи гости. Нека в утрешния ден се намерим в Божия храм, за да отбележим този ден. Който ден е славен, свързван през вековете с различни други празници. Било Благовещение, било след първия ден след Помена неделя, както казахме в един разговор с Постоянския митрополит Велики, поради това, че този празник и възхвалата на Божията премъдрост се изявява в стихирите на празника първия ден след Помена неделя, тогава той е обявен в църковния календар. Но днес нашата столица чества и тя го съчетава с празника на светите мъченици, вяра, надежда и любов, отбелязвайки и Божията премъдрост. В тази връзка имам приятната чест да дам грамоти на достойни човеци, които са участвали в курса за есен през очите на вярата 2010 на тема Вечността е за любящите души. Това е грамота към сайта Православна младеж при столичния храм Света София. И първото място е на Асен Петров Андон. На второ място е Николина Асенова Барбуте. Третото място е на Йоанна Стоянова Маркова. Награда се присъжда и на Павлета Петкова, с подписите на свещеник Никола Ангел Ангелов, свещеник Ян Кралев и Александър Кралев. Успех желая благодатен на всички вас, Господ да ви укрепява за по-големи успехи и за отстояване на това, което е като предизвикателство в нашата съвременност. Да бъдем чада на премъдростта Божия. Амин. Молитва ми, Свети Отец наш и Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас.